Здравейте, скъпи зрители, аз съм Христо, а днес смятам да ви почета малко за пожарите и видовете пожари. Темата е гражданска защита, а урокът е пожари и видове пожари. Първо, пожари, причинени от електрически уреди. Какво трябва да направим? Започваме като изключим уреда и издърпаме щепсела от контакта. Задушаваме огъня с одеяло или с ефективен пожарогасител. Никога не трябва да потушаваме такъв вид пожар с вода, защото водата е проводник на електричество и можем да получим електрически шок. Второ, кухненски пожари. Изключваме печката или котлона от контакта. Задушаваме пламъците в тигана или в тавата с сода за хляб. Задължително сода за хляб. Най-добре ще задушим огъня във фурната, като я държим затворена и подхвърляме малко хлебна сода върху горящата вътре храна. Ако това, което гори, е в тиган, не трябва да го движим. Това ще засили огъня и може да разпръсне горяща мазнина. Никога не трябва да включваме аспиратора и не трябва да хвърляме вода върху пламъците. Аспираторът би придърпал огъня и пламъците навътре в невидима за нас зона. След това пожари в мазен тиган. Никога да не оставяме мазнина да се загрява в тиган без да сме наоколо. Маслата имат способност да се възпламеняват спонтанно. Пазете всичко запалимо далеч от печката задължително. Горещото олио пръска и може да възпламени хартия, дреха, дърво или пластмаса много лесно. Пожари, причинени от газ. Как да потушаваме възпламеняване, причинено от газ? Първо, задушете огъня с килим или одеяло, пожарогасител или с вода. Проветрете зоната, за да излязат вредните газове. Опътете се на противопожарните служби. Задължително, ако има пожар, трябва да се обадим на номер 112 и да извикаме пожарната. Трябва да обясним какво гори, откъде е дошъл пожара, къде се намираме, нашето име и телефон за връзка. Следваща точка. Запалими течности. Никога не съхранявайте такива течности в стаи с загряваща светлина. Комбинацията от кружки, които излъчват топлина, и изпаренията от този вид течности е много опасна. Съхранявайте ги в прохладни и сухи помещения, в добре затворени метални контейнери. Следваща точка. Камини. Използвайте само сухи дърва и никога не впръсквайте запалими течности. Изхвърляйте охладените сажди в метални съдове. Никога не оставяйте огъня без наблюдение. Това бяха видовете пожари. Благодаря за гледането и до следващия път.